решил. Тук е цяло всеки само. Има обръщане. Да. Може даже с пръстче, той е като сферичка, навсякъде може да се завърти, така че може да разглеждаш какво фаща като цяло. Я вижте. А то снима вече? Да, снима ни нас и от двата обектива снима. А как се спира? С бутончето в центъра, дето. Център има бутон. Е този, да. Стартинг, рекординг. Ще се поберем ли? Ще се поберем, бе, как? Мирослава, приятно ми е. Оба. Българчето. Open the door! Да, аз тук съм господин влоджира. Така. Чакай да не отраства. Да. Бъхай, без да драскаш, моля. Искам да видите професионалната полза. Жорка, така ли ходиш до туалета? Така ли ходиш до туалета в тая полза? Абе, Това не е добре. Аз така не съм се трескал колата, никога направо ми стана лошо. Направо отвътре ми стана... Майко мила да се маха се продължава внимава. тия манастирски ливади, че ми стана лошо. Който отива в час пик да кара ски, тежко е. Споко, братница, нося JBL-ка. Отиваме да караме. На купон! Ай, спреварика ни! Ще си първят. Да, много ясно. Жорка няма проблеми, спокойно. Само леко. Чак само да сме на една линия, трябва да сме. Ай, Жорка, бъди готов. Мерси. Да. Ой, бая. Само, чакай! О, Жорка, чакай, след малко пусти музиката, брат. Аз тръгвам, бе, брат. Ще ми копирайт от клипчето. Аре, то пък. Кой ти гледа клипчетата на тебе? Може ли? Айде, камерата сигурно обектива стана на къс. О, леле, как се изкъпа ужас. Се узима ми е 14 февруари. Трифон зарезани, време за опрашване. Опа, паднали сме, откачаме. Не може да не падаме, не може да не скачаме. Everybody кръвица с боб в гарне се вари. Вино има пак за бяли вихрени, Тодорка побеляри. Понеже се желали, по преспите се въргаляри. Дойни белове, трене кавали, не парцали. А у нас нощи нерви рами, днеска мислим да разцепи паудера. Тия дни са ми от тия, дето имам бахти пауъра, копончи лишиме. Кой аз ти да не го разбера? Първа писта за танцинг и сурфрица. Пази брат, гаджето ти много му се киска. Без да искам, скивах как в лентата лифта. Питай, ще ти каже, той само се базикал. Скивах и ни приятеля, не щех да поудея. Като знам каква ще стане, да ревна, ама обичам да се смея. No sweet, feel fit. Уважавам топлината от пъпчето на юг. А утре пак сме ние, аз вятъра, снега и той е звук. Снежни страсти нямам. Песента ни леко фънки, а те първо почвам да загревам. Навалих си по... Айде, Алекс, ти си звездата на този видеоклип. Само да се обуя. Зимни курорти, баджаци с кьорти, задявки по хотелски асансьори. Та твоите ли беше сори, оказах и първа помощ. Паднала на топе, изпуснала завоя. Измръзнали и бозетата лекувам, щипем шляпам и нека кара това твоя. Сукантове кинжали, шопа казва нема да се вали. Мело само се вили и само се фали. Газ на шината и не докосвам педали. Свитки
излезнали. Преби се като куче, не дей така бе, смело младеж. Живи здрави на пичовете от ПСС. Леле! Ха-ха! Без кеш не правим прайват парти. За нас е нещо свежо и жената ми влезна на партия. Друг вятър съди. Пасивен, децата виждат, такъв не давай пример. Изтървани шансове под пейките в механите. Трите крака да си струши то ден ги пи миските. Дебнем на посия зад чайната. Ще краднеш ли и пак за майка. Само колко яздим, а тая малката рема кой да я опази. Газим, оставила тя пешнуря ми червило, а ти я чакаш къщи и посрещаш я с мило. Надушвам нещо гнило, носни фиести да ти имам походката. Заем ли теглико и събалми, време за вноски, всеки месец тегаш пробката. Уж минало ти е времето да претакаш зелето, да не действам аз, взимай либето и марш планината на високото, дълбокото, белото. Не това е лукс, а утре пак сама. Умря ли? Умря ли? Не, добре съм, да. Айде, ясно. Ската, аз си помислих, че... Сега ще... Оф, мамка ма, за какво не спрях до него? Ако нещо... Не ми чупи главата, моля. Сори. А отзад си виждам ли по камерата? Да. Може в момента да ти снима дупето, не знам на къде гледа. Мръсни неща няма да правя, значи. Какво става, бе? Ще ги слагаш ли? Да, чакай. Чакай. Сложи ли ги? Да. Добре. Давай, тръгвай, аз ще се изправя бързо. Снега и вятъра, страхотен шуз и нещо свежо с идеалния вкус.